Ето ме с слушалките, които исках през цели 2 години. Ето ме. Много яко слушам. Музика си слушам. Аре, стига. Все ме останала голямата работа. Аре, стига, бе. Той знае, че имам слушалки. Тати! Аз имам... Мама ми купи бели слушалки за музика. Еми не, стават ми. Иначе и на Жорко му става. Голями слушалки. Да бе, аз. Ни то телефон. Ето ги. Слушат много добре. Кутията... Она си ги е служила и не те чува. Кутията нещо е... Ми да. Ай. Отгоре, да. Чао. Аре.